Американският президент Доналд Тръмп е заявил в телефонен разговор с лидерите на Канада и Мексико, че няма да изтегля Съединените щати от Северноамериканското споразумение за свободна търговия – нафта. Президента Тръмп се съгласи за сега да не прекратява действието на договора, се посочва в изявление на Белия дом. Вместо това с мексиканския президент Енрике Пенянието и канадския премер Джастин Трудо са се договорили да процедират бързо според необходимите вътрешни правила за предоговаряне на търговското споразумение за благото на трите страни. Белия дом подчертава, че държавният глава е провел приятен и продуктивен разговор. Преди това Асошият Прес съобщи, цитирайки източник от администрацията на президента, че Тръмп възнамерява да подпише указ за изтеглянето на Съединените щати от Нафта. В предизборната си кампания той многократно негодуваше срещу споразумението, подписано през 1992 година от Съединените щати, Канада и Мексико, определяйки го като катастрофа. Неодавна в обращение към Конгреса президентът заяви, че Съединените щати са загубили заради нафта една четвърт от работните места в производството.